No, la macchina ce l'ho, Ludovisi. Здравейте! Днес стачка на публичния, на обществения транспорт. Няма метро, няма автобуси, няма нищо, няма. Няма таксита, цял ден не мога да извикам такси за клиентите. Оставих си колата в един гараж, защото няма даже и къде да паркирам. Сега трябва да платя сигурно 18-20 евро за паркинг. Един колега имам с мен, ето го, идва с мен. Идва с мен да го закарам до една гара, защото той трябва да си хваща влака, няма как да се прибере, няма как да стигне да си хване влака. И сега ще дойде с мен. И той е дълъг, 1 метър и 90, как ще влезе в моята кола, не знам. И спирам да се оплаквам, защото едно е да го разказваш, едно е да го преживееш. Днес беше още една много хубава смяна. Сега отиваме да вземем колата. Тук от един паркинг сутринта не успях на време да вляза в зоната с ограничен трафик. И нямаше къде. Оставих си колата в гаража. А в този гараж се плаща 2,50 евро на час. Сега взимаме колата, придружаваме моя колега и с вас отиваме да пинем нещо. И да си купя хавлияни кърпи, които в предишното видео не успях да си купя. Вия Лудовизи. И тук е паркинг Лудовизи. О, Боже, аз не мога да си намеря колата. Си! Не мога да си намеря колата. Ето я. Най-накрая. Той сега много ще влезе в моята кола. Той е дългуч. Сега задръстих изхода. И моя колега слезе да плати 20 евро. 20 евро да идете на работа. Нормално ли е това? Нормално ли е това? Миналия път така си оставих колата на един тротуар и я качих тук близо. Всички, имаше така много коли в една редица. 72 евро мулта платих. Няма никой зад мен. Сега зоната за ограничен трафик започва от тук и за да я избегнем, ние завиваме наляво, тук дето е Американското посолство, завиваме наляво, минаваме през Пиаца де ла Република, Термини и оттам Санта Мария Маджоре. Е тук наляво. Иначе ако идем направо, влизаме в зоната за ограничен трафик и има глоба. И ние сме наляво. Минаваме отзад. След малко Пиаца де ла Република и Термини. Пиаца де ла Република. И голямо търпение трябва да имате, когато шофирате тук. Миналия път някой ми коментира в нощното видео, защо съм си въртяла очите. Дали съм стресирана? Аз че съм стресирана, съм стресирана. Обаче тук, като карате, трябва да имате очи. Защото има мотори, минават от тук, минават от тук. Някой ви изпревари отясно. Друг от тук. Трябва да имаш очи навсякъде. Как няма си върта очите? Гледам нагоре, надолу, гледам назад, всичко гледам. Как има стачка, всички са излязли с кола. Просто е кошмар. Виа Кавур. И след една минутка сме на Санта Мария Маджоре.
questo palazzo grosso, come si chiama? Il Rospigliosi. Ponte lungo, оставих колегата е тук на светофара, той завива наляво и отива на стационе Тусколана. Гарата Тусколана, една малка гаричка. Един път с месеца е така, в петък решават, че има стачка на метро, автобуси, влакове. Един път с месеца е така. Не знам дали си давате сметка колко са колите. Сега тук заседнах, ако светне той чрез светофар зелен, аз съм на средата на кръстовището. Средата на кръстовище. Няма какво да свиркаш. А, не свирка на мен, обаче ме дразни. Все една ми е. Дали на мен, дали не на мен. И жалкото е това, че всички го приемат като нещо нормално. Петък стачка и всеки си организира как да стигне до работа, какво да направи, как, откъде да мине, как да е с кола ли, с какво ли. Всеки го приема за нещо нормално. Това не е изобщо нормално. За милионен град, който посреща милиони туристи. Това не е нормално, защото днес страдат и туристите, и хората, които ходят на работа, и всички. Не можеш да посрещаш туристи в такива условия. Ето сега аз като се нервирам и някои думи така ми ги търся. По-лесно ми е на италиански, като се ядо съм. По-бързо ми е, по-лесно ми е да се изразявам. Сега съм надясно, аз съм в платното за наляво. Да им дам мигачта да си знаят тези зад мен, аз на къде съм. Повече от мигач не мога да ти дам. Не мога да се извадя кръка и кажа, че завием надясно или наляво, нали? Моторите от лявата страна, от дясната страна, от промушват се, откъдето намерят. Сега няма къде, ето няма място и оставям я пред казаните за буклука. Ето така. За бързо. Ето това е магазина. Депозит и рионите се казва. Входът е тук отвътре, е от тук. Има мъжка мода, дамска мода, детска мода, обувки за къща. За вкъща има много неща, много хубави чоршафи. Всичко има. Горе е дамска мода, няма да ходим там сега, това не ни интересува. Отиваме директно там, където са хавлините кърпи, чаршафите. Много хубави чаршафи има тук, много качествени, много хубав памук.
Цените са високи, но на качествените неща цените не са ниски. Ето, това е една марка, която е много добра. Габел, много добра марка. Имат и хубави фантазии, цветове, хубави басети. Една много добра марка. Тези са хубавите марки. Има една Дзуки. Дзуки също е много хубава марка. Дзуки, имам чаршафи вкъщи от сума. О, какво е красиво това. Харесва ли ви? Това. Това е Габел. Габел. Я да видим кое е. Това харесва ли ви? Харесва ми. Това искам да си го взема. Това е за да си покрием легло, диван, за каквото си искаме. 37,80 минус 40%. 37,80 минус 40% по-малко ще го платя. Има тук на различни за къщата, вижте, хубави неща обаче. Това са неща, които ще ги използвате 20 години, със сигурност ще го използвате. Това ще ви омръзне, но няма да ви се повреди. И цветовете даже се запазват при пране. И цветовете се запазват. Много, много качествени. Наистина много качествени. Аз сега нямам нужда от чаршафи. Чаршафи си имам. Всичките са ми такива шаренки, всякакви такива фантазии. Омръзнаха ми, но не са ми се повредили или да ми избелеят. Много, много хубави. Ето ги. Много хубави. Тук е Габел. Не виждам Дзуки. Аз съм много доволна от Дзуки. Много. Поне да ви покажа така марката. Но или вече не я продават, защото сега не виждам Дзуки. Може би това. Аз имам такива, но в друг цвят. Ето я. Значи имам такива калъвки. Две, но са в друг цвят. Дзуки. Е така е написано. Дзуки. Много добро. Много добро качество. Високи цени, обаче много добро качество. Това да си покрия дивана. Розовкото ще го подаря на дъщеря ми. С това ще си покрия дивана и ще ви поканя на кафе. И дивана ми ще бъде различен. Сега да видим. Имам от тук хавлияни кърпи от една марка Луна Бянка. Бянка Луна, Луна Бянка. И съм много доволна. Сега трябват ми белички. Тази не ми харесва много. Тъничка е. Да погледаме малко. Тази ми харесва много, но тези не такава искам сега. Не такава. Вижте, хубава е. Значи тук от тези, я да видим това. Те ги продават по двечки. Една по-голяма, една по-малка. А тези какви са? Тази една плюс една, 35 евро с 40% намаление. Не такъв цвят искам. Не тази, ще си оставя на мястото. Тези са две. А тези, я да видим. Я да видим тези. Цена. €49,50. Минус 40% става 30 евро. Трички. 30 евро. Ами тези ми харесват, да ви кажа. Вижте. Вижте ги тези. А, тази ми харесва. Ето. Една розовка, една жълта, една лилавка. Исках белички да са. А тук има и по друг начин. Да видим сега. Това. Цената му е същата, 49, нали? Обаче с отстъпката става. Ето ги, тези са три, розова, бяла и такава бежевка. Или може би ми харесват повече тези. Вижте, ще си взема от тези. Ще си взема от тези, защото имам нужда да ги сменя. Тази е 20 евро. 20 евро минус 40%. Как се отваря? Сега искам да я пия. Ама те са две. Тези са две. Да. Една голяма и една малка. Но тази ми харесва. Я да видим сега.
Марката не я познавам. А, тази знаете ли каква е? Мисля, че тази е за бродиране. Тук да се бродира. Е тук. Не, такава не ми трябва. Такава не ми трябва. Значи ще си взема ето този комплект. Ето го и тук го има. Ето този комплект. 30 евро 3. Или са 6. Я да видим сега какво пише. О, те са 3 големи и 3 малки. За 30 евро. О, цената е много добра. Да. Сега ще ви покажа. Тази е малката. А тя за мен за лице е прекрасна. Тази е малката. Ето я. Малката. И тази е голямата. И тази е голямата. Да, ще си взема два такива комплета. Комплекта. Два комплекта. 30 евро и 30 евро. Вместо 50, нали? Да, харесват ми. Определено ми харесват. Или това, я да видим това, 9 евро. 1 плюс 1. Обаче пък това не е марка, която познавам. Те пак са 9 евро минус 40%. Габел, я да видим Габел. 1 плюс 1. А Габел е много добра обаче. Може би Габел да си взема. Знаете ли какво ще направя сега? Ще си взема. Тази. Габел. Взимам си. Тази. Една. И тя струва 17 евро минус 40%. Една такава. Една чисто бяла, които вътре са две, нали? Една-две. И този комплект, който отворих, сега ще го сгъна старателно. И ще си взема и този комплект. Ето този. Трички. Розова, жълта или лавка? Да. Тези си взимам. И аз си ги използвам много време. Ако нещо ми се захаби чисто бялата, слагам си белина, пироги с белина и пак стават белички и светят. Затова ги искам бели, за да мога да си ги пера хубаво. Розовка не мога да изложа белина. И така, това си взимам. Една-две. Две големи, две малки. Плюс тези. Тези тричките. Три големи и три малки. Ето, една. Две. И тези три, пет. Ето ги. Сгънах си ги пак хубаво, както си бяха. И отивам на касата. Тези. И тези двечките отивам да плащам. Тук вижте, има всякакви такива кърпи, престилки за кухнята, за подсушаване. Много приятни. Шаренки. Много приятни. Има килимчета. Даже от тук си бях купила едно килимче оранжево за моята кухня. Много приятно. Но просто каквото е да си купя от тук. Просто съм си доволна от качеството. Не. Сега чаршафи не искам, така че това е покривало за диван. О, ами аз моето покривало за диван, къде го зарязах? Зарязах го някъде и да си взема от тук още едно. Ето тук да си взема още едно. Сега не ми се връща да го търся. Те като го намерят, ще го сложат на място. И тези неща си взимам. Ето. И скоро ще пием кафе на моя балкон с това ново покривало за дивана. Това ми харесва много. Много е красиво, нали? Какво ще кажете? Тук има и чаршафи Laura Biagiotti. И са приятни. Пак фантазия. Шаренки. Но това е много приятно, това покривалци. Покривало за легло. Нямам нужда сега. А пък и да имам. Сега всичко на един път не е. От тук купувам на Паоло ризи. Много хубави ризи имат. И аз за подарък, когато трябва за Коледа, за нещо, купувам от тук. Много мъжки неща има, костюми има, всичко. Риски за офиса. И му ги взимам тук.
Има една марка Ingram. Къде е марката? Ето я, Ingram. Те даже не се и гладят тези, тази марка. Даже не се и глади. Фрарика съм купувала. Много хубави са. Много качествени. Отиваме да плащаме. Sono 19. 40% mi ha detto. Sì, bene. Quindi 40% mi deve scalare. Io 40% ti scalerò. Bravo. Lo so. Sono consapevole. 73. Smense scassiera. Щото аз сложих картата без да натисна зеления бутон. И той ми казва, натисни зеления, иначе тук ще останем аз и ти да остарем заедно. И аз му казвам, вече сме остаряли. И той, а не, ти не. Ти си момиченце, да, точно съм момиченце аз. Ето, вижте, така се казва магазина, депозити, реунити. И много качествени неща, много хубави. Тази зеленина тук, това е вила Ладзарони. В тази вила е израснала моята дъщеря. Всеки ден тук на разходка. Всеки ден бяхме на разходки тук с количката, като беше бебенце и после по-голямка. И тук съм си отгледала детето в вилата. Вътре парзалки, люлки. Като новородена аз не работех, нямах и майчинство, нямах 1 евро да пия едно кафе. 1 евро не съм имала да пия едно кафе. Излизах с други майки, с колички. А моята майка ми изпращаше памперси, мляко. Всичко тя ми изпращаше. Когато си млад, хубаво да си млад, обаче нямаш позиция, нямаш. И такъв е живот. Сега да пинем нещо, а? Хубаво да пинем някъде нещо, но сега да видим къде мога да оставя колата. Да пием едно кафе със сметана. Без кафеиново кафе със сметанка, нали? Защото по това време сега... Опс, ще ми падне турбичката. Сеньо, скуза са? Ма гуарда квеста. Нахалница. А, е тук в сицилианския бар. Искате ли? Е тук ще оставя колата. Нямам къде. Е така. Е тук. За 5 минутки я оставям тук. Тук винаги голямо движение. Сега за 5 минутки ще пием едно кафе. Взех 3 евро от колата. В брой имах само 20 евро и им ги дадох за гараж. Сега нямам и пари даже. Нямам в брой, мога да плащам с банкомат. И взех 3 евро от колата, а ако 3 евро не им стигат, толкова имам, нямам повече. Е тук, помните ли го това заведение? Сицилианското. Това беше известният бар, бар Канту. Сега вече не е бар Канту, а още си е бар Канту. Е там горе още се пише бар Канту. Но вече е така сицилианско заведение с сицилиански специалитети. Ето ги сицилианските, тук всякакви сладкиши неща. Аранчино. Buonasera, volevo un decaffè nato con la panna. Ce l'ha la panna? Bravo. Тези са вкусни. Изобщо не искам да ги гледам. Изобщо не искам да ги гледам. Lei numero uno, grazie. Ето тук, нали? Кафе със сметанка е тук на едно бяло столче, на една бяла масичка. Ето тук. Напия нова. Пиаца Чезаре Канту.
цял ден познавате с мен. Не може да се оплачете от мен. Изобщо не може да се оплачете. Ма защо има захар? Тя сметаната има захар. Знаете ли колко е вкусна тази сметана? Извинявам се обаче. Такава прясна сметана, каквато ще намерите в Италия. Няма да намерите никъде на друго място. Тази сметана им служи за сладоледа. Имат сладолед, продават в кутийка за вкъщи. И като искате и сметана, ви слага в една пластмасова кутийка и сметана. Освен това служи за тези фуниките сладолед. Отгоре слагате сметана, ако искате, и цената на сладоледа не се променя в някои заведения, най-вече в тези кварталните. На центъра може би да се променя с 50 цента. Изпихме кафето, взимам си колата, отивам да взема дъщеря ми и с нея някъде да идем. И тя зависи, ако не е в настроение, се е доста, че прави видео. Прибирам се вкъщи, да релаксирам малко. И чакам си с нетърпение 4 почивни дни. Да си отида на плаж, да си релаксирам с книга и без телефон. 4 дни няма да пипна телефон, да знаете. Няма да пипна телефон, чакам. Това ще се случи от вторник, днес е петък. Така че трябва да затягам колана събота, неделя и понеделник. Оставям ви. Ще се видим в следващото видео. Чао!